Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. Днес отбелязваме 148 години от гибелта на Васил Левски. Тази година заради въведените противоепидемични мерки срещу разпространението на COVID-19 в София не се предвижда церемония с изказване на официални лица с цел да няма събиране на много хора по едно и също време. Почетен кръг от Националната гвардейска част ще има пред паметника на героя през целия ден. А има ли вече граждани, които поднасят цветя пред паметника на Апостола, ще ни каже сега Гергана Гайдарова. Добро утро от паметника на Васил Левски тук в София. И въпреки, че няма официално организирана програма тук днес и изказвания на официални лица, от рано сутринта хората идват да положат цветя на паметника и да изкажат своята почит към паметта на Апостола на свободата Васил Левски. Почетна гвардейска стража зад мен има от клуб Млади възрожденци, който е към 159-то училище Васил Левски в София. А тук малко по-рано дойде и вице-президентът Илияна Йотова. Нека чуем. Мисля, че е много важно всеки българин да отдаде почит, да си спомним не само на този ден, че той е един от лицата на България, които никой от нас няма да забрави. И всеки да се съизмерва с този образ и с това, което ни остави като завет. За съжаление, 148 години по-късно завета на Левски не е изпълнен. Свободата я имаме, но остава въпросът за вътрешната ни свобода. Доколко сме силни, доколко наистина народното дело е преди всичко така, както той ни завеща. И така вече втори ден цяла България отбелязва 148 години от гибелта на Апостола на свободата Васил Левски. Цял ден днес тук хора ще идват да полагат цветя на паметника на Левски. Благодаря ти, Гергана Гайдарова, от паметника на Васил Левски в столицата. А сега към родния град на Апостола, Карлово. Там в църквата Успение Богородично в този час започва света литургия и панихида в памет на Васил Левски. Тя ще бъде обслужена от свещеници от Пловдивската метрополия. По-късно в памет на Апостола на свободата ще има и митинг поклонение. И към здравната тема все още не може да се каже, че сме в третата вълна на пандемията. Повишението на случаите е плавно и към момента има баланс между мерките и разпространението. Това казва в денят започва професор Ива Христова от Националния център по заразни и паразитни болести. Тя обясни, че предстои промяна в кратката характеристика на AstraZeneca относно използването и за по-възрастни хора и бременни. Не може да се каже, че британският вариант е по-опасен, допълни професор Христова. Коронавирус е относително стабилен, сравнен с някои други вируси, да кажем грипния вирус. И затова и ваксината срещу коронавирус е далеч в пъти по-ефикасна от тази за грип. Само, че колко ще трябва имунитета още рано да се каже. Към момента се доказа единствено, въпреки насочените изследвания, този вариант на вируса, който беше описан първоначално в Южна Англия. Без последващата мутация в този вирус, която е обща с мутация от Южна Африка, която създава допълнителни проблеми. Великобритания ще бъде домакин на виртуална среща от държавите от G7. Основната тема – пандемията от COVID-19. Британският премьер Борис Джонсън ще апелира за по-пълноценно сътрудничество в глобален мащаб за разпространението на ваксините. Това ще бъде и първата, макар и онлайн международна изява на американския президент Джо Байден. Очаква се той също да акцентира на стратегията за справяне с коронакризата. Броят на жертвите на опасния щам в щатите наближава 500 000 души. Междувременно в Нидерландия апелативният съд ще заседава, за да реши казуса с вечерния час. По-ниша инстанция го обяви за незаконен, но правителството обжалва решението. Кабинетът Рюте работи по спешни законови промени, които да оправдаят налагането на подобни ограничения. Марсоходът на НАСА кацна на червената планета.
Приземяването на апарата, което продължи 7 минути, беше пред най-големите предизвикателства на мисията. Поради тънката и рядка атмосфера на планетата, то е сложно и пълно с рискове. Perseverance, което в превод означава постоянство, упоритост, е най-усъвършенстваната до сега астробиологична лаборатория, изпращана в космоса. Апаратът вече прати и първия кадър от червената планета. Още актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.